И Господ милово ние, които му се боят, защото Той знае нашия състав. Помни, че ние сме праздните на човека си като трева, като полски цвят, тъй цъфти Той, понесе се над него вятърът и няма го, и мястото му вече го не познава. А милостта на Господа от века и до века към уния, които му се боят, и правдата му е върху синовете на синовете, които пазят завета му и помнят заповедите му, за да ги изпълняват. Господ е поставил своя престол на небесата и царството му всичко обладава. Благославяйте Господа. Всички ангели негови крепки по сила, които изпълнявате неговата дума, като слушате гласа на словото му. Благославяйте Господа, всички негови воинства, негови служители, които изпълнявате волята му. Благославяйте Господа, всички негови дела, всички места на неговото владичество. Благославяй душа моя Господа, Господи, чуй молитвата ми, послушай молбата ми по Твоята истина. Чуй ме по Твоята правда и не влизай в съд с Твоя раб, защото пред Тебе няма да се оправдае нито един от живите. Врагът преследва душата ми, натъпка в земята живота ми, принуди ме да живея в тъма, като отдавна умрелите, и отпадна в мене духът ми, онемя в мене сърцето ми. Спомням си за стародавните дни, размишлявам за всички Твои дела, разсъждавам за делата на Твоите ръце. Простирам към Тебе ръце, душата ми е към Тебе като жадна земя. Чуй ме по-скоро, Господи, духът ми изнемогва. Не скривай лицето си от мене, за да се не уподобя на ония, които слизат в гроб. Дай ми да чуя рано Твоята милост, защото на Тебе се уповавам, Господи. Посочи ми, Господи, пътя, по който да вървя, защото към Тебе възнасям душата си. Избави ме, Господи, от моите врагове, към Тебе прибягвам. Научи ме да изпълнявам Твоята воля, защото Ти си мой Бог. Твоят благ дух да ме води в земята на правдата. Заради Твоето име, Господи, оживи ме. Заради Твоята правда избави от напаст душата ми и по Твоята милост изтреби враговете ми и погуби всички, които огнетяват душата ми, защото аз съм Твой раб. Чуй ме, Господи, по Твоята правда и не влизай в съд с Твоя раб. Чуй ме, Господи, по Твоята правда и не влизай в съд с Твоя раб. Твоят благ дух да ме води в земята на правдата. Слава Отцу и Сину и Светому Духу, и нині и присно, и во веки веков. Амин. Алилуя, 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 слава Тебе, Боже. Алилуя, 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 слава Тебе, Боже. Алилуя, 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 слава Тебе, Боже. Упование наше, Господи, слава Тебе. Миром Господу помолим си. Господи, помилуй. О свишне мир и спасени душ наши, Господу помолим си. Господи, помилуй. О мире сего, мира богостояни светих Божих църкве и соединени се, Господу помолим си. Господи, помилуй. От светем храме сем изверил богоговением и страхом Божим входящих вон, Господу помолим си. Господи, помилуй. От светейшим отцем нашим Даниле митрополите Софистем и патриарце Българстем, честнем презвитерство и во Христе дяконство всем причте и люде, Господу помолим си. Господи, помилуй. О богочестивен православнем българстем народе Христолюбивом его воинстве, Господу помолим си. Господи, помилуй. О пособити покорити под нози всякого врага и супостата, Господу помолим си. Господи, помилуй. О граде сем всяком граде стране и верою живущих ни, Господу помолим си. Господи, помилуй. О благоразтворени въздухово изобили подовземних и временних мирни, Господу помолим си. Господи, помилуй. Плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, пленених и спасени, Господу помолим си. Господи, помилуй. О избавите се нам от всякие скорби, гнева, беди и нужди, Господу помолим си. Господи, помилуй. Заступи и спаси, помилуй, сохрани нас, Боже Твоею благодати. Господи, помилуй. Пресветою, пречистою, преблагословенною, славною Владицу нашу Богородицу и присну Деву Марию, со всеми светими поминувши сами себе и друг друга и весь живот наш,
Христо Богу предадим. Господи. Яко подобае Тебе всяка слава, чест и поклонение Отцу и Сину и Святому Духу, нине и присно и во веки веков. Амин. Изповедайте се, Господе, ви яко благ, яко бек милостиго. Бог Господ, яви се нам благословен гради, по имя Господне. Обишедши обидошам я, именем Господним, противлях се им. Бог Господ, яви се нам благословен гради, во имя Господне. Не умру, но жив буду и повем дела Господня. Бог Господ, яви се нам благословен гради, во имя Господне. Камен егоже не брегоша зиждущи, сей бист во главу угла, от Господа бист сей, и jest дивен во очи сех наших. Бог Господ, яви се нам благословен гради, во имя Господне. Да снизошел си к смерти, животе безсмертни, тогда ад умертвил си блистанием Божества, когда же и умершия от преизподних воскресили си, вся сили небесния взиваху, жизнодавче Христе Боже, наш слава Тебе, слава Отцу и Сину и Святому Духу. Пречистому Твоему образу поклоняемся, благи, просяще прощения прегрешений наших, Христе Боже. Волею бо благоволили си плотию взити на крест, да избавиш и яже создале си от работи вражия, те благодарствено вопием ти, радости изпълнил си вся спасен наш, пришеди спасти мир. И нине и присно, и во веки веков. Амин. Рождестве девство сохранила еси, во успени мира не оставила еси, Богородице, представила ся еси к животу, мати сущи живота, и молитвами Твоими избавляешь и от смерти души нашя. Паки миром, Господу, помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владицу нашу Богородицу и пресну Деву Марию со всеми святими помянувши, сами себе и друг друга и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко Твоя държава и Твое царство и сила и слава Отца и Сина и Святаго Духа, нине и присно и во веки веков. Благообразни Иосиф с древа снем, пречисто е Твое тело, плащаницею чистою обвив и благоукан ми, во гробенове закрив положи, но тридневен воскресале си, Господи, подай мирови
велия милост. Воскресни, Господи Боже мой, да вознесеться рука Твоя, не забуди убогих Твоих до конца. Мироносицам женам при гробе представ, ангел вопияше, мира мертвим суд прилична. Христос же истления явися чужд, но возопите воскресе Господ, подая мирови велия милост. Славни и присно и во веки веков. Амин. Зряще во истину ангелская воинства представление Твое, Пресвятая Владичице чистая, благословенная Всепетая Богородице, и муж Те волею рождена из Тебе, лик ученик собравшеся, с веселием душах честное, во рай тело Твое, Христа поюще живодавца, сущта во веки. Благословен си Господи, научи ме на Твоите наредби. Благословен си Господи, научи ме оправданием Твоим. Ангелски собор удивися, зря Тебе в мертвих вменившася, смертно Йоже спасе, крепост разоривша, и собою Адама воздвигша, и от ада ся свободша. Благословен си Господи, научи ме оправданием Твоим. Почто мира с милостивными слезами, о ученици, растворяете, блистаяся во гробе, ангел мироносицам вещаше, видите ви гроб, ми уразумейте, спас Бо воскресе от гроба. Благословен си Господи, научи ме оправданием Твоим. Зело рано мироносиците чаку, ко гробу Твоему ридаюшния. Но предстакним ангел и рече ридания время, престане плачите, воскресение же апостол ромците. Благословен си Господи, научи ме оправданием Твоим. Мироносици жени, смири пришедшия ко гробу Твоему, спасе ридаку. Ангел же ка ним рече глаголят, що с мертвими жива го помишляете, яко Бог Бо воскресе от гроба. Слава Отцу и Сину и Святому Духу. Поклонимся Отцу и Его, Синови и Святому Духу, Святой Троице во едином существе, серафими зовуще, свят, свят, свят си Господи, и нине и присно, и во веки веков. Амин. Жизнодавца рочи греха дево, избавила си. Слава Отцу и Сину и Святому Духу. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя,
Слава Тебе, Боже, по страсти шедше во гроб жени, воеже помазати тело Твое, Христе Боже, видеша ангели во гробе и ужасоша се глас, бо слышах от них, яко воскресе Господ, даруя мирови велию милост. На небо очи пощая моего сердца, к Тебе спасе, спаси мя Твоим сиянием. Слава Отцу и Сину и Святому Духу. Помилуй нас, огрешающих Тебе много, на всякий час, о Христе мой, и дашь образ прежде конца, покаятися Тебе, и нине и присно, и во веки веков. Амин. Святому Духу еже царствовати подобает, освещати подвизати твар, Бог Бог ест, едино сущен Отцу и Слово. А ще не Господ би бил в нас, кто доволен, цел сохранен, бити от врага, купно и человеко обици. Слава Отцу и Сину и Святому Духу. Не предавай в забите им Твой раб Спасителю, защото враговете ми като лъв се надигат срещу мене. И сега и винаги и во веки веков. Амин. Светият Дух е изворът на живот и чест, и като такъв, бидейки Бог, Той чрез Отец и Син укрепва и поддържа всяко създание. Надяващите се на Господа се оподобиха на светата планина. Те никак няма да се разтресат от нападенията на врага. Слава Отцу и Сину и Светому Духу. Живеещите за Бога да не протягат ръцете си към беззаконията, защото Христос не оставя своя жребий, своя дял под жезъла на грешниците, и сега и винаги и во веки веков. Амин. От Святия Дух изтича всяка премъдрост, а от нея изтича благодатта на апостолите, и благодатта и мъчениците се увенчават за страданията си, и пророците виждат бъдното. Прокимен глас втори: стани, Господи Боже мой, пробуди се заради мене, за всъда, който си заповядал, и множество народи ще застанат около Тебе. Господи Боже мой, на Тебе се уповавам, спаси ме. Стани, Господи Боже мой, пробуди се заради мене, за всъда, който си заповядал, и множество народи ще застанат около Тебе. Слава на Тебе, Боже наш, слава на Твоето възкресение, Христе Боже наш. В молитвах неосипающою Богородицо, гробът и смъртта не удържаха неуморната в молитвите Богородица, която е неизменна надежда в застъпничествата, защото като майка на живота, вселилият се в вечно действената и отроба, я пресели в живота. Христе мой, огради моите помисли, защото дръзвам да възпея защитната стена на света, чистата Твоя майка. Окрепи ме на кулата на Словото и ме защити при тежки мисли,
защото Ти изпълняваш моленията на тези, които и викат и молят с вяра. Ти ми дарувай непострамващ език, слово и мисъл, защото всяка светла дарба от Тебе се изпраща, светлоподателю, който си се вселил във вечно девствената утроба. Възкръснал си, Христе, от гроба, всесилни Спасителю, и ада, като видя чудото, се изненада, а мъртвите възкръснаха, тварите видяха и се зарадваха с Тебе, и Адам също се весели, а светът, Спасителю мой, вечно Те възпява. Ти си светлината на онези, които са в тъмнината, Ти си възкресението на всички и живота на смъртните, и си съвъзкресил всички, разорил си властта на смъртта, Спасителю, и вратата на ада си строшил слове, а мъртвите, като видяха това чудо, се възхитиха и цялото творение се радва за Твоето възкресение, човеколюбче. Затова и всички славим и възпяваме Твоето снизхождение, а светът, Спасителю мой, вечно Те възпява. В 16-тият ден на месец август, неделята сутрин, неделя подир, Успение Богородично, празнуваме пренасенето на неръкотворния образ на Господа нашего Иисуса Христа от Едеса, наречен Убрус в град Цариград, им паметта на светия мъченик Дионит и преподобният отец наш Йоаким Осоговски. По техните молитви, Христе Боже, помилуй и спаси нас. Амин. Преукрашенная божественною славою, священная и славная Дево память Твоя, ся собра к веселию верния, начинающей Мариаме, слики и тимпани Твоему поющия единородному, славно яко прославися. Содетелная и содержителная всех Божия мудрость и силу, непреклонно, недвижимо церковь утверди, Христе, един Бог и свят, во святых почивай. Речи пророков и гадания воплощение проявиша от Деви Твое, Христе. Сияние блистани Твоего во свет языков изидет, и возгласи Тебе без нас веселием, силе Твоей слава, человеколюбче. Божио ине, изреченою доброто, добродетелей Твоих, Христе, изповем. От присносущния Бослави, со присносущно и постасно воссияви сияние, из девствения утроби, сущим во тме и сени, воплощся воссиял, еси сонце. Морски починородни, кито внутрени огън, тридневного Твоего погребения, преображения, Его же и она пророк показася, спасен бояко и предпослася, неврежден вопияше, пожроти со гласом хваления Господи. Безстодни ярости же и огню, божественно желание, сопротивляяся, огън орошаше
огън оборошаше, яроже се смеяше ся, богодохновено е, словесно е, преподобних три вещано и отцевницею, противовещая, мосикийским органом, посреде и пламене, препрославлени Отцев и наш Боже, благословен си. Хвалим, благословим, поклоняем се Господеви, поёще превозносяще во вся веки. Пламен орошающ преподобния, злочестивия же попаляющ. Ангел Божий всемощный показа отроком, живоначалный же источник, судела Богородицу, тлю смерти живот точай, що поющим, судетеля единого по им избавлени и превозносим ося веки. Господо, помолим се. Господи, помилуй. Яко святе си Боже наши во светих почиваеш и Тебе славу воссилаем, Отцу и Сину и Светому Духу нине и присно и во веки веков. Амин. Всякое дыхание да хвалит Господа, всякое дыхание да хвалит Господа, да хвалит дыхание всякое Господа. И усподобите се нам слышание света го Евангелие, Господа Бога моли. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Премудрост прости услышим света го Евангелие, мира се. И духови Твоему. От Йоанна света го Евангелие, чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Воме в онова време Исус се яви на своите ученици, след като възкръсна от мъртвите и казва на Симона Петра: Симоне, Йони, любиш ли ме повече отколкото тия? Петър му казва: да, Господи, ти знаеш, че те обичам. Исус му казва: паси моите агънца. Казва му пак втори път: Симоне, Йони, любиш ли ме? Петър му каза: да, Господи, ти знаеш, че те обичам. Исус му казва: паси моите овци. Казва му трети път: Симоне, Йони, обичаш ли ме? Петър се натъжи, задето третия път му каза: обичаш ли ме? И му рече: Господи, ти всичко знаеш, ти знаеш, че те обичам. И Исус му казва: паси моите овци. Истина, истина ти казвам, когато беше по-млад, сам се опасваше и ходеше където си щеше, а кога остарееш, ще простреш ръцете си и друг ще те опаши и поведе където не щеш. А това той рече, като даваше да се разбере с каква смърт Петър ще прослави Бога. И като рече това, казва му: върви, подире ми. А Петър, като се обърна, вижда, че върви подире му ученикът, когото Исус обичаше, и който на вечерята се бе облегнал на гърдите му и рекал: Господи, кой ще те предаде? Него като виде Петър дума на Исуса: Господи, а той е какво? Исус му казва: ако искам да пребъде той доклет дойда тебе, що ти е? Ти върви, подире ми. И разнесе се тая дума между братята, че той ученик няма да умре. Но Исус му не рече, че няма да умре. Но ако искам да пребъде той доклет дойда тебе, що ти е? Този е ученикът, който свидетелствува за тия неща и ги написа. И знаем, че свидетелството му е истинско. Има и много други работи, които извърши Исус, и за които, ако би се писало подробно, чини ми се, и цял свят не би побрал написаните книги. Амин. Слава Тебе, Господи, слава Тебе.
като видяхме Христовото възкресение, нека се поклоним на светия Господ Исус, който едничък е безгрешен. На Твоя кръст се покланяме, Христе, и Твоето свято възкресение възпяваме и славим, защото Ти си наш Бог. Освен Тебе други го не знаем и с Твоето име се именуваме. Дойдете всички верни да се поклоним на светото Христово възкресение, защото ето чрез кръста дойде радост за целия свят. Всякога благославяйки Господа, нека възпяваме Неговото възкресение, защото Той, като претърпя разпятие, със смърт смъртта разруши. Помилуй ме, Боже, по голямата си милост и по многото си щедрост изглади беззаконията ми. Много пъти ме умий от моето беззаконие и очисти ме от моя грях, защото беззаконията съзнавам и моят грях е винаги пред мене, пред Тебе еднички я съгреших и лошо пред Твоите очи извърших, тъй, че Ти си прав в Твоята присъда и чист в Твоя съд. Ето в беззаконие съм заченат и в грях ме роди майка ми. Ето Ти обих на истината в сърцето и вътре в мене ми яви мъдростта си. Поръси ме с исоп и ще бъда чист, умий ме и ще бъда по-бял от сняг. Дай ми да чуя радост и веселие и ще се зарадват костите от Тебе съкрушени. Отвърни лицето си от греховете ми и изглади всичките ми беззакония. Сърце чисто създай в мене, Божий правия дух, обнови вътре в мене, не ме отхвърли от лицето си и светия Твой дух не отнимай от мене. Върни ми радостта на Твоето спасение и с властния дух ме утвърди. Беззаконните ще науча на Твоите пътища и нечестивите към Тебе ще се обърнат. Избави ме от кръвнина, Боже, Боже на моето спасение. И езикът ми ще възхвали Твоята правда, Господи. Отвори устните ми и устата ми ще възвестят Твоята хвала, защото да би искал жертва, аз бих Ти дал, но към всесъжение не благоволиш. Жертва Богу е дух съкрушен, сърце съкрушено и смирено Ти, Боже, не ще презреш. Стори добро, Господи, на Сион по Твоето благоволение, въздигни стените Иерусалимски, тогава ще Ти бъдат угодни жертви на правдата, възношение и всесъжение. Тогава на Твоя олтар ще възложат телци. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, молитвами апостолов, милостиве, очисти множества согрешени наши и нине и присно и во веки веков. Амин. Молитвами Богородици, милостиве, очисти множества согрешени наши. Помилуй ме, Боже, по велице и милости Твои и по множество щедро от Твоих очисти беззаконие мое. Воскреси Исус от гроба, яко же прорече, даде нам живот вечни, велио мило. Спаси Божие люди, Твое благослови достояние Твое, посети мир Твой, милости и щедрота ми възвисиро християн православних и не спусни на ние милости Твоя богата и молитва ми се пречисти водици наши Богородици и присно Деви Марии, сила и честна го животворяща го креста пред статуси и честних небесних сил безплотних, молитва ми честна го славна го пророка предтечи крестителя Йоанна, светих славник и секвалник апостол, светих славник и добропобедник мъчеников и живот светих отец наших и вселенских великих учители и светители, Василия Великаго, Григория Богослово, Йоанна Златоуста го, и живот светих отца нашего Никола архиепископа Мирликийска го чудотворца, и живот светих отец наших равноапостолник славянобългарских просветители Методий Кирил
светих учеников и Климента и Номокритски, чудотворцев Сава и Горазда и Ангелария, святаго благоверного царя Бориса, преподобного отца нашего Йоанна Пустиножителя, римского чудотворца. И живо светих отец наших Еврона, епископа Мегленского, Евтиме патриарха Терновского и Суврана епископа Врачанского. Преподобник и богоносник отец наших Гаврила Лесновского, Якима Соголского, Прокора Пшинского, Теодосия Терновского, Писия Кирендарского. Светих славник и доброповедник мучеников Георгия Победоносца, Димитра Мироточивого, светих мучеников Георгия Никола, Георгий Константинов Софийских, света преподобна наши матери Петки Параскеви, преподобник и богоносник отец наших, светих и праведник Боговотец Иоаким, и Яни святаго мученика Диомида и преподобного отца нашего Иоакима Осоговского, их же памет совершаем и всех святых молим те многомилостивый Господи, услыши нас грешных, молящих се Тебе, и помилуй нас. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. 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 Милости щедрота ми, човеко любим единородного Твоего Сина, с ним же благословен си, со пресветим и благим и животворящим Твоим Духом, нине и присно и во веки веков. Амин. Богородицу и Матер света в песнях возвеличим. Величит душа моя Господа, и возрадува се дух мой, о Бозе спасе моем. Душата ми величае Господа, и духът ми се зарадва в Бога Спасителя мой. Честнейшою херовим и славнейшою, без сравнение Серафим, без истления Бога слова родшою, сущою Богородицу Тя величаем. Задето Той милостно погледна смиреността на рабинята си, защото ето от сега ще ме облажават всички родове. По-почитана от херовимите и несравнено послана от серафимите, нетленно родила Бог Слово. Тебе, истинската Богородица, величаем, задето силният ми стори велико нещо и свято е името му, и неговата милост е изрода в род за уния, които му се боят. По-почитана от херовимите и несравнено пославна от серафимите, нетленно родила Бог Слово. Тебе, истинската Богородица, величаем. Взе под закрила Израиля своя отрок, като си спомни милостта, както говори на нашите отци към Авраама и семето му до века. Почитана от херовимите и несравнено пославна от серафимите, нетленно родила Бог Слово. Тебе, истинската Богородица, величаем. В Тебе, чиста Дево, се преодоляват законите на природата. Раждане в девство и смъртта предполага живот. Ти, Богородице, която си девица и след раждане, и жива след смъртта, винаги спасяваш Твоето наследие. Паки миром, Господа, помолим се. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодати. Господи, помилуй. Пресветою, пречистою, преблагословенною, славною Владицо нашу Богородицу и присно Дево Марию,
со всеми светими поменувши сами себе и друг друга и весь живот наш Христу Богу предадим. Господи, Яко те хвалят ся сили небесни и Тебе, славу восилаем Отцу и Сину и Святому Духу нине и присно и во веки веков. Амин. Свят Господ Бог наш, свят Господ Бог наш, свят Господ Бог наш, возносите Господа Бога нашего и поклоняйте се подножию ногу Его, яко свято ест. След божественото възкресение, 3 пъти Господ попита Петър, обичаш ли ме? Тогава го определи за началник на пастирите на своите овци. А Петър, като видя ученика, когото и Исус обичаше да ги следва, попита владиката: Господи, а тоя какво? Ако искам, казва му, да пребъде той докле дойда. Тебе, що ти е, друже Петре, слава Отцу и Сину и Святому Духу. Христе, не залязваща светлина, просвети ни със сияние, то на образа си на нетленния образ и ни удостои със светлината на светите, когато седнеш да съдиш всички според делата им, по молитвите на родилата те Богородица, и сега и винаги и во веки веков. Амин. О, колко велики неща ти направи силният, защото се роди от неплодната Анна, родила си Дево Богородице като девица, и в същото време си останала девица, а след смъртта оставаш над смъртта, взета възкресена с тяло на небето, чиста и не оставяш този свят, а се молиш да има в него мир. Всяко е дихание, глас втори. Всяко е дихание да хвали Господа. Хвалите Господа с небес, хвалите Его вишни. Тебе подобает песен Богу. Хвалите Го всі ангели Его, хвалите Его вся сили Его. Тебе подобает песен Богу. Хвалите Го на силах Его, хвалите Го по множество величествия Его. Всяко е дихание и вся твар тя славит Господи, яко крестом смерто празнил си. Да покажеш и людям меже из мертвих Твое воскресение, яко един человеколюбец.
Хвалите Го во гласе трубнем, хвалите Го во псалтири и Го слех. Ангел преди Твоето зачатие, Господи, донесен на благодатната поздрава, радвай се и при Твоето славно възкресение. Ангел отвали камъка от гроба, единия вместо печал разкриваше белезите на веселието, а другият вместо смърт ни проповядваше владиката, животодателя. За Ти викаме, благодетелю на всички, Господи, слава Тебе. Слава на Отец и Син и Светия Дух. Слава Отцу и Сину и Святому Духу. Являя себе учеником Твоим, спасе по воскресении Симон, но да еси овец паству за любве воздаяние, яже о пастве попечени я ищя, тем же in глаголал еси, аж те любиши мя, Петре, паси агънци моя, паси овци моя. Онже абие показуя другою обнове, одро земоченицево прошаше, иже молитвами Христе стадо Твое сохраняй, от волков губящих, и нине и присно, и во веки веков. Амин. Преблагословена еси, Богородице Дево, оплощим Босия из Тебе отпленися, а там возвася, клятва потребися, ева свободися, смерту мертвися и ми ожихом, тем воспеваю, ще вопием. Благословен Христос, Бог благоволиви тако, слава Тебе. Слава Тебе, показавшему нам свет, слава вишни Богу и на земли мир, человецем благоволение. Хвалим Тя, благословим Тя, кланяем Ти ся, славословим Тя, благодарим Тя, великия ради слави Твоя. Господи, Царю Небесни, Боже Отче Вседержителю, Господи, Сине Единородни, и Исусе Христе, и Свети Душе. Господи Боже, Агнче Божий, Сине Отеч, земля и грех мира, помилуй нам земля и грехи мира.
прими молитву нашу, сидяй одесною Отца и помилуй нас, яко Ти еси един свят, Ти еси един Господ, и Исус Христос, во славу Бога Отца. Амин. Навсякде благословлю Тя и восхвалю имя Твое во веки и век века. Сподоби Господи в ден сей, без греха сохранити се нам. Благословен си Господи, Боже Отец наших, и хвално и прославлено имя Твое во веки. Амин. Боди Господи, милост Твоя на нас, яко же уповахом на Тя. Благословен си Господи, научи мя оправданием Твоим. Благословен си Господи, научи мя оправданием Твоим. Благословен си Господи, научи мя оправданием Твоим. Господи, прибежище биле си нам, врот и род, аздре Господи, помилуй мя, исцели душу мою, яко согреших Тебе. Господи, к Тебе прибегох, научи мя творити волю Твою, яко Ти еси Бог мой, яко от Тебе источник живота, во свете Твоем озрим свет, пробави милост Твою, ведошним Тя. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и нине и присно, и во веки веков. Амин. Святи безсмертни, помилуй нас. Святи и Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас. Днес спасение миру беспоем воскрешемо из гроба и началнику жизни нашея, разрушив бо смерти о смерть, победу даде нам и велио мило. Благословенно царство Отца и Сина и Святаго Духа нине присно и во веки веков.